Снимаш ли? Сега, тая история започва от тоалетните, защото преди да посрещна обитателите на гаража, аз винаги чистя тоалетните, защото в гаража няма тоалетни. И айде да видиме. Не ви казах, че гаража всъщност е киногараж и той събира в своето пространство хора от всякакви социални групи, възрасти, професии и така идват да се спасяват там. Историята на гаража е всъщност преди 6 години това местенце долу, 28 квадрата, беше покрито до тавана, но буквално до тавана, с боклуци. И ние не знаехме с майка ми какво да го правиме. Мислихме да го продаваме, никой не се появи, който иска да го купи. И в един момент си казвам, аз от 11 годишна гледам филми, по 2 на ден. Защото по моето време нямаше какво друго да се прави, освен да се гледа Рубината Изаура или да се четат книжки. И така аз си ходих в кинодружба, редях се на опашката и от 11 годишна вече всичко, що Тарковски, Антониони, Бергман, ама то всичко ми мина дори много по-рано от възрастта, която можеше да го разбере цялото това кино. И от тогава съм така, обичам кино, искам да стана кинорежисьор, разбира се, освен актриса, освен сценарист, освен продуцент, освен куковица, искам да стана кинорежисьор. Айде, че закъсняваш. Да, но това е много важен. Сега форматира ли го ти това нещо? 3 пъти сега ще видим най-важният момент заради всяка прожекция. Ето тук. Машини си колхозничка. Сега бая си напълняла да ти кажа, не знам дали няма да се това е нечия флашка. Да си няма. Напълнял съм тази ужасна. Сирено този стол. Тръж. Тръгна. Да, искам да видя. Добре. Ще го спрем за сега. Демиан, кажи ние кога се запознахме с тебе? Не, сами, разположи се. Кога? 2015 година, юли месец. Горещи юлски нощи. Много вино изпихме тогава. Много работи изприказвахме. Ма как се запознахме? Двамата търсихме сродна душа в този смутен свят. И благодарение на интернет се запознахме. И така не станахме гаджета, за добро или лошо. Аз си спомням, че ти споделих своя идея да си имам малък киносалон по подобие на тези в центъра на София, в който да пускам тематично кино и по-специално нискобюджетни хорър филми в петък вечер. Смятах, че хората имат нужда да гледат такива филми, преди да отидат да се напият някъде. Порно филми? Порно... не, това е конкуренцията, там е свирепа. Трудно щяхме да предложим някакво интересно порно, освен ако ние не го заснемем. Първото събитие беше почистването на гаража, което някъде е документирано дори. Беше топло, горещо, може би било все още лятото.
Гаража всъщност е незаконен. Той е все едно ги каня в моя дом. Аз ако го определя като кино, официално кино, но в гараж, държавата ще ме подгони, авторите ще ме подгонят, всякакви авторски права. Тоест единствената ми възможност е аз все едно да ги поканя в дома си. Съседите ни гледат като луди. Тук какви са те, които се събират? Какво правите тук? Мислят, че правим някакви оргии, вероятно. При българина не може да се роди нещо, което просто да събира един кръг от хора, които искат да си говорят на определени теми, а може би и за себе си, и за собствените си дълбоки тайни, вероятно, за нещата, които им се случват, щастливи, нещастни, и да гледат кино. Аз знам, например, в чужбина правят кина в палатки. Такива неща и се подкрепят от европейски програми. Дори една моя приятелка, продуцентка, в един момент каза: защо не кандидатстваш ти в европейска програма? Аз видях тази европейска програма, то са ебати документите, ебати ти колко трябва да доказваш, че нещо си, нещо печелиш. Всъщност в нашата професия в България ние сме само от страстта, от това, че не можем без нея, не можем без това да го вършим. Ние не печелим. Мой мъж, например, казва: ти като не печелиш нищо, какво правиш? Какво правиш? Що се занимаваш с това? В този смисъл, като един абсолютно непригоден човек, погледнах тези европейски програми и си казах: те никога няма да ме признаят за пригоден. Първата прожекция беше вече есента, беше студено, радиатора работеше, гаражът беше пълен с хора, едно 30 души, калейдоскоп от златни моменти в киноисторията и така, да. И оттам насетне всяка събота и неделя в продължение на 5 години с прекъсвания, поради атмосферни условия най-вече и пандемия напоследък. Една група интересни хора се събират в гаража, пият вино, гледат хубаво кино, говорят си до късно. Има, да кажем, болни от рак сред нашите обитатели. И те идват като на терапия, да гледат кино. Има хора, които се влюбиха по време на прожекциите, ожениха се, родиха си деца. Има хора, които се разведоха. Има почти деца, които идваха. И да кажем, има Марти, който в момента учи в Лондон кинорежисура. Казвам се Кирил. Искам да стана режисьор. Защото киното е мощно средство за преиначаване на действителността. Обаче уния кретени от комисията 2 пъти ме късат. И сега се готвя за 3-ти път. Ето каква идея имам. Аз съм Еми и понеже нямам за кога да ставам нещо друго, искам да стана по-добър човек. Така, здравейте, аз съм Дяко, на 30, близо 6 години съм и много искам да стана актьор. Смяташ, че прави актьора? Преживява. Преживява. Актьора преживява. Да, преживява други идеи, други животи, други приключения. Нещо, което обикновеният човек няма как да преживее. Аз съм Антония и искам да остана истински алтруистичен, мислещ, свободен човек в този все повече комерциализиран, алчен и видеотен от паники и всякакви пандемии свят. Здравейте, аз съм Спартак и искам да бъда актьор. А най-вече искам да бъда Ставрогин. Аз съм Мариела и искам да стана некорумпиран политик. Искам, когато имам средства, да не бъдат споделени между всички хора в една държава.
И искам всички да бъдем щастливи и да няма голяма разлика между това как едни хора имат милиони, а други си броят стотинките за хляб. Здравейте, аз съм Ангел Костадинов, искам да стана кинорежисьор. Аз съм Асен и искам да стана пенсионер в една по-топла държава. Това е нещо, което още бих искал да ми се случи, защото съм доволен от това, което правя. И се надявам да продължа да го правя, докато стигна някаква преклонна възраст и се пенсионирам. Но не искам да е тук, искам да е някъде по-натопло, до море, с по-културни хора. Аз съм Лили и бих искала да бъда театрален режисьор. И това го осъзнавам и казвам след поне 30 години занимание с кино по един или друг начин. Като любител, като лектор, като студент, доста отдавна. Да почвам. Добре. Ами, аз искам да бъда жив и здрав. Работа. Кой си ти? Моето име е Радослав Тодоров и аз в момента се занимавам с сценарно писане и съм актьор в независими филми. Аз се казвам Касиел и искам да съм жива, защото доста често се чувствам мъртва. Това е. Аз съм Радо и не искам да стана нищо. Всъщност искам да бъда, само да бъда. Да, нещо е такова. Айме мезе. Имам мезета. Нещо добре. Бяло вино вече имаме, който иска да пие бяло вино да пристига. Това ли е любовника? Съпруга. Съпруга. Ето съпругата пристига. Чакай да кажа. С мъжа и жени. Да. Друго. Вода имам, сок имам. Вода, моля. Сега гледай какви снимки е направила на сина ми. Опа, чакай. Реших да ги изпринтя. Само най-скандалните са. Любовника на Радо. Къде мъжа си? Кога ще го докараш? Най-накрая. Мъжа ми е на работа. София? Да, той ме издържа в момента. Ами аз така, значи сме един дълдренки стари. Марина няма да дойде. Колко е часа? 5 и нещо. Да започна да гледам кино се случи несъзнателно. Бях твърде малък, за да разбирам, че това, което виждам, не е истина. 2-3 годишна ме заведоха родителите ми на кино. И от тогава се влюбих и няма край тая любов. Другите любови отминават, ама тая при мене не. Аз съм прекалено весел човек. Дори в най-мрачните моменти намирам смешно. Това ме научиха филмите на Чаплин, защото като дете живеех до Келю Плайкова. И много често ходех там на кино и то бе станало филмотечно кино. Гледах всичките филми на Чаплин, немите, после говорящите, бях много щастлива. И между би точно филмите на Чаплин ме накараха да бъда много твърда и много да отстоявам в много трудни и жестоки моменти в живота. И точно това чувство за хумор, което той ми възпита, успя да ме задържи в границите на нормално. Започнах да гледам още в края на 90-те години, когато беше големия VHS бум и си взимахме редовно всяка събота неделя по 3-4 касети, нали, и по-стари и по-нови филми.
И до голяма степен апетита идва със сяденето, нали, когато започваш да прекараш повече време, докато си избираш заглавията, да подбираш, да си правиш някакви списъци в тетрадки, какво да гледаш, кой жанр ти харесва. И постепенно то се организира някаква вътрешна система в тебе и ти искаш да добиваш повече знания и да знаеш повече за киното, повече за дадени движения и течения, повече за даден актьор, повече за даден режисьор. И така се отваря един глад, който, нали, само на моменти може да бъде потушен, но цялата стихия на глада не може да бъде просто по никакъв начин потушена, така да се каже. Киноклубът в училището започвам да го правя в края на 12-ти клас. Учениците бяха от различни класове. Имах също от 5-ти клас, когато, нали, филмите бяха подходящи за тяхната възраст. Имал съм и от по-големите класове. Пускал съм и Ларс фон Триер, като неговият филм, който пуснах, беше Танцорка в мрака. Реших да избера един от по-така, силно казвам, на леките му филми, но исках просто да усетят, нали, неговия стил като режисьор. И те го приеха много емоционално филма. Помня, че някои плачеха след филма. Миналата година вече започнаха да намаляват. В един момент даже само бяхме 5 души с мене. И това малко ме натъжи, защото, нали, колкото и да я гледах по всякакъв начин да им покажа, нали, киното, за да могат и те да го приемат, както аз съм го приел, нали, през годините. Гледането на кино за мен е едно голямо удоволствие. Аз съм човек на удоволствията. И киното определено ми създава такива. Тъй като се изкушавам да кажа, че съм гледала 1000 филми, може 2000, айде те са 2000, и съм си изработила критерий, по който виждам, че най-много 10% от гледаните филми наистина имат някаква дълбока стойност. Много се държи на забавлението във всички останали. И през годините, разбира се, съм редуцирала споровете с хора, които обичат екшени и които обичат филми, които могат да се разкажат като един малък комикс. Тя му каза това, той ѝ отвърна, накрая стана това и така нататък. Всички се спомням, предполагам, за видеокасетките и за видеоклубовете в входовете, където се даваха по левче. Може би Star Wars беше филма, който така запали любовта ми към киното. Това беше филма, който непрекъснато гледахме. Почти всяка седмица. Отново и отново. Дори сега, толкова години по-късно, близо четвърт век по-късно, аз все още го гледам с удоволствие и винаги мога да намеря 2 часа, в които да отделя за тези приключения от дете, за Star Wars. Имаше тогава нещо наречено КВК, кино-видеоклуб, където в един малък салон с една видеостена и едни плюшени футьойли и сервитьорка, която ти носи шамфа, стък и кола и гледаш примерно Междузвездни войни на някакво ужасяващо копие. След като гледах за първи път Необратимо, тогава започнах сама да си търся кино, което не е чак толкова популярно. И започнах да гледам и се влюбих и до ден днешен не можех да спра. Кинорежисьорите, това, че има много така любими режисьори, които искам даже да са ми бащи, а даже някой си ги наричам татковци. Един от тях е Спилбърг. Просто за мен този човек достигна до мен в всякакви нива. Просто филмите му говорят толкова много за мен и на мен. И просто усещам едно привличане даже, в смисъл едно такова чисто бащинско. Той ми разказва истории, които, нали, аз примерно бих искал да чуя от моите родители да ми разказват и това просто е повече сантиментално за мен. Кинорежисура записах пак след една или няколко кани вино с Касиел, когато тя ми каза, стига си дрънкал за кино, я влез в Нов български запиши. Отидох на майтап в Нов български и станах студент. Как се казва филмът? Филма е, той е жанрово кино, в България жанровото кино като цяло на универе, но е комедия на ужасите или хора комедия и името е Чесън, краткото име, или Гарлик на английски. Но филма е български.
Само да стигна до снимачния процес ни трябваха около 15 месеца, което си е доста голям период на време, но нямаше как. Колко пари вложихте там? Ами до момента около 500 лева ми излязъл тизър, трейлера. Мислиш ли, че човек, за да стане кинорежисьор и да разкаже своите истории, трябва да учи кино? Ме държи моя ентусиазъм, защото аз съм наистина солиден киноман. Гледал съм хиляди заглавия и просто този ентусиазъм и тази надъхвация и все още невръстната ми възраст ме държат така да се каже ентусиазиран с нещата. И това е най-общо. Караме на ентусиазъм и на енергия. Аз бих била главна актриса в някой много приятен филм, в който се пие вино. Нещо като на Сорентино, не знам. Голямата красота. Такъв филм бих искала да бъде филма на живота ми. Ние по-сме щастливи, ние пием вино, ние правим красиви неща. И ние сме добре едни с други. И няма малки и големи хора. Няма лъжи, няма корупция, няма предателства. Има просто красота и разбиране, и приемане, и любов. Филмотежното кино Адон, където копията бяха черно-бели и аз до много години след това не знаех, да речем, че някакви хрестоматийни филми, като Дневна красавица, например, са с много специфични и конкретни цветове, които са важни за филма. И като ученик просто ходех там и си представях след това, че София е пълна с това кино, че за тези прозорци се случват нещата, които гледам в салона. И след това се оказа, че се случват едни много по-тъпи неща и че всъщност София не е такъв град. И той там стана след това по-късно, може би, кога станах на 30, тоталното разомагьосване. Но тогава София беше вълшебен град за мен. Ето да, трябва много бързо. На колко? Мисля, че май стигнаха местата. Ами да затваряме? Можем да затворим. Затвори абсолютно. Ами, много се радвам, че сме заедно. Много се радвам, че сме заедно след повече от година и половина, според мен стана. Не, тук не можеш да седнеш. Тук той на 70 години ще го щупиш просто. Там имаш още един стол, според мен. Не знам до кога ще съществува гаража. Във времето, в което живеем, то става все по-сложно и по-сложно. Ето така щастливо да се съберем без маски. Ние малко сме незаконни май тая вечер. И реших, че филма трябва да бъде изненада, защото наистина е супер странно времето, в което живеем. Мисля, че всеки един от нас се опитва някакси да остане смел, да не допусне страха, обаче той ни залива от всякъде и още преди да дойде COVID-мовид и цялата тая истерия, ние живеем в един крайно несигурна България и не знам тя кога ще стане сигурна и как така ще си ни мине живота, както аз го усещам, аз ставам на 49 години след няколко дена. И ще имаме усещане, че живота ни се е изплъзнал през пръстите. И така, и заради това подбрах един филм от 1981 година, дебютен на един български режисьор, Иван Павлов се казва. Мисля, че това е един от трите най-добри български филма, но това е мое мнение и никого не ангажирам с него. Той беше пуснат 1981 година по екраните само на летните кина. 2 седмици трябваше на тези отгоре, властимащи и поредните тапунгери, които много не се различават от сегашните, за да нещо да им прозре, ама то не е точно думата прозре,
да се усетят, че нещо в този филм ги притеснява, че нещо не е както трябва и го забраних. И от тогава, според мен, около 1000 човека в България са го гледали, като в повечето, по-голяма част от бройката това са кинаджи. Който има вяра, колкото Гвозденце беше, ще тръгне по вълните и няма да потъне. А морето, морето, то трябваше да бъде бурно, ама не е бурно. Напред, другари! Другари, напред! Това е то! Някога един на всички милиони може да крачи! А сега! Обърна се пропорцията! Чудото става масово! Чудото става масово! Чудото стана масово! Чакайте, другари! Искам да се проверя и аз! Искам и аз да походя по водната повърхност! Не се получи. Думата България не искам да се спряга с моето име, въпреки че живея тук и съм роден тук. Не съм патриот и не ми харесва нищо свързано с хората, които обитават това място. За мен света не е разделен на държави. Също всяка държава е един затвор. Обидена съм до известна степен на България, когато виждам майките и бащите ни да просят по улицата и да продават труда си за стотинки. Цялата атмосфера е така пропита от неразбиране и от злоба, че може би сме някъде в скалата към безчовечността. Считам, че такава общност като български народ не съществува и може да е малко драстично, малко крайно това мое убеждение, но аз самата нямам никакво желание да се сливам с масовата тълпа, която слуша чалга, която има елементарни материални интереси, купнежи. В сферата на материалното мен не ме търсете и логично в един народ, в който, може би във всеки един народ е така, в един народ, в който много голям процент от хората са на материално ниво, аз не мога да чувствам общност с тях. Чувствам, че съм нова в България, така че се чувствам щастлив. България е нещо
което обема много неща. За едния родина, за други колония, за трети място, откъдето са избягали, защото има терор и диктатура. За мен България е мястото, където съм се родила. Аз се чувствам космополит и най-често пътувам, както го е казал великият даос Лао Цзъ, че мъдрецът може да пътува из целия свят, без да напуска пещерата. И в космоса даже. При нас много от нещата се светят с отразена светлина. Никой не зачита авторитети. Във време на посредственост, на отчужденост, скучно време. Просто вече съм в пълен шок, нали, че хората просто се побъркат в един момент. Една параноя настава и почва вътрешното чудовище на всички да излиза наяви и да започваме да губим равновесие, да сме още по-лоши станали, което това мен лично не ми харесва и просто аз лично губа надежда понякога за човечеството, като виждам какво се случва около нас. И това е лошо. България е много лишена от красота. Най-красото е агресията. Това нещо, когато ти не разбираш защо всъщност страдаш, защо си недоволен, откъде идва това нещо, което ежедневно те кара да бъдеш агресивен, зъл, троснат, жесток с децата си, които не са виновни, нали, че ти си избрал по този гнусен начин да живееш. Агресията е едното. Другото е пошлостта, липсата на усещане за естетика в отношенията. Има нещо просташко, пошло, липса на разбиране, че замърсяваш около себе си с грозотата, която произвеждаш. Това също съм част от цялото това пропадане. Аз не съм пропаднал човек, не се смятам за такъв. Но участвам в общото пропадане на нашето общество. Уважаеми другари, ето ме на една висока трибуна. Най-високата трибуна, от която някога някой е произнасял своята реч. А колкото е по-висока една трибуна, другари, толкова по-добре се вижда цялостната картина. И какво виждат моите трудови очи? Виждат разпиляна стомана, виждат разжасали въздухопроводи. А защо са разжасали? Защото фланците им били тесни и не може... Ето какво ще ви кажа аз, другари. Много сме сладки на сладки приказки, ама за работа хич ни няма. Да вземем светията, например. Се повтаря за всичко. Свещена, свещено. Ако има свещеното бе, хора, онова говновита, за комина ли? За комина става дума. А инженер Донев, куче е инженер Донев, ама зъбките му са малки, ама аз да не се заяждам. И какво виждам още, другари? Виждам кетето, кинчето и каката. Ура! Викайте ура, другари, защото това са парчета и половина. Ура! Няма забаватели. Няма човек, който да си стои зад идеите. Няма човек, който да държи здраво знамето си. Няма човек, който да пропагандира нещо голямо и няма човек, който да бъде достатъчно смел да заяви своята истина.
вече почти не се занимавам, не пиша театрална критика, нито пиша за кино. Нямам необходимост, и повечето неща, които са български продукт, са под радара на критиката. Няма смисъл да се занимавам с тях професионално. Нито могат да ми предложат предизвикателство, нито като качество на изпълнението са нещо, което си заслужава да бъде коментирано. Особено в сегашната ситуация, за мен е някаква перверзия, нали, ти да се занимаваш с анализ на някакво страхотно произведение и по този начин да легитимираш цялото продълбане на българската култура. Това е състояние, в което тя седи от години. Общо взето българското изкуство произвежда фалшификат менте и то на много ниско и професионално ниво. Когато бях тинейджър, това беше единствената ми мечта. Аз да избягам от тук. Бях на 17, може би, или на 18, когато имах възможност. Тоест нямах възможност, но се откри шанс да замина за Канада. За съжаление не се случи, но пък една година след това успях да избягам в Германия и всъщност там започна истинския ми живот. Там видях цветовете на живота, които тук в България липсваха. И въпреки, че си живеех в мой свят, желанието ми беше да избягам, тъй като не се вписвах в... никъде не се вписвах. Нито в семейството си, нито в училището, никъде. Защото аз мога да се впиша само в красив роман, а всяка държава е една грозна книга. Според мен, за да се ражда, не за да се роди, защото то едно по едно се ражда тук и там и това е индивидуално усилие на твореца, на всеки, който може да го направи въпреки средата и на голяма степен срещу средата, но за да се ражда, да си сигурен, че нещо ще се ражда. Най-важното за мен, или може би защото съм коментатор и гледам от тази гледна точка е младите хора, които влизат в професията, да не бъдат лъгани с някакви абсолютно смешни псевдокритерии. Това да си измислиш, нали, стилистика, най-често да откраднеш, да я видиш някъде другаде и да я повториш, нали, се смята за върха на сладоледа, поне в театъра е така. Виждам, че и в киното, нали. Киното е така има по-скромни в това отношение. По-скромни са и възможностите на българските филми, като бюджета не можат чак такива изхвърления, нали, чисто в визуално и формално отношение. Но театър общо взето с това занимават младите режисьори. Те са поощрявани да правят това нещо. И накрая се получава някакъв псевдофестивален букук, общо взето, който естествено фестивалите, истинските фестивали, никога не биха поканили, нали, такова нещо, защото дори за тях то е под нивото. Но българските фестивали, българските награди, псевдонагради уважават това нещо и по този начин показват на хората, които се занимават в театъра, че това е пътя им да направят някаква кариера и да имат някакво професионално признание тук в България. Докато това нещо не се промени, няма как да се ражда, да разчиташ, че ще се ражда нещо. Някакви произведения на изкуството, а не продукти. Когато ти говориш, нали, за продукти, това е ти говориш за една промишленост, нали, или говориш за фестивални продукти. Аз не мога да правя сами това, разбира се, коментира сами продукти. Продукто се коментира така как да го използваш, как да го употребиш, след какво е хубаво, след какъв ордьовър, с какво вино. И това съм правил с глупавата надежда, нали, че покрай коментарите на продукти може да обърнеш внимание на все по-консуматорското общество и на консуматорски настроените читатели към произведения на изкуство. Обаче, нали, на 48 ми се струва вече досадно да се занимавам с наръчник на потребителя. Всички хора, които се занимават с култура, са на ръба на оцеляването. Те просто са някакви герои за мен, които
Единствено това, че са се отдали на тази професия, това ги води и ги крепи и продължават. Никога не съм се чувствала като човек от масовката, по-скоро винаги, особено когато бях по-млада, съм си мислила, че нещо с мен не е наред. Защото не мисля като 100% от хората, като 99%, нека да кажем, от хората. Нещо с мен не е наред. Ето, по медиите се случва нещо, те ми казват, стой си вкъщи, защото има някакъв опасен вирус. Обаче аз искам да мисля с главата си, какво се случва, какво става. Не се съгласявам по този начин. Дори още когато бях много малка в училище, имах проблеми с реда, състоянието на чин, с всякакви такива неща. Аз не си мисля, че нещо в мен е сбъркано, че аз съм човек, който е грешка. Свобода е да можеш да мислиш каквото трябва, а не каквото ти наредят. Свобода е да можеш да откриваш истината. Дори тя да е абсолютно нелицеприятна за тебе, да можеш да я видиш. Свобода е да можеш да кажеш на мръсника, на подлеца, махни се от тук, ти си такъв и няма да ме пречупиш. Свобода е, че аз съм си напускала работното място заради спазване на принципи. Гладувала съм, детето ми е гладувало, но аз съм оставала свободен човек. За мен свободата е да отстояваш правото си на достоинство, правото си на глас и правото си да казваш истината и да я виждаш и да стигаш до нея, а не да ти я продават или да ти я рекламират или да те заплашват, че ако говориш тази истина, ти си изрод или да те вкарват в ъгъла и на разстрел. Да не си кажеш, да, аз съм роб и аз ще бъда роб и да спреш. Хубаво е човек да се бори за едно по-светло бъдеще. Винаги погледът трябва да е нагоре, не надолу. Пак имаме диктатура на мафията. И в момента България е колония, уникална по вида си, защото преди колониите са имали един колонизатор. Сега в момента България има 3 колонизатори. Руснаците, бившия Съветски съюз, сегашна Русия, не са си отишли. Знаем много добре защо. Ние сме колония на Съединените американски щати, Мариците и така нататък. И сме колония и на Европейския съюз. Това е безпрецедентен случай в световната история и цивилизация. Една държава, един народ да се роби на 3 господари. Мисля, че нашето общество е дълбоко провалено и може би в това е шанса, нали, че когато стигнем когато наистина разберем, че сме стигнали дъното, да започнем да се вадиме по някакъв начин сами. Лошото е, че ние не се... Ето и тая COVID-епидемия и това, че останахме за по 2 месеца, да речеме, сами със себе си, беше начин, шанс да се замислим как живееме и защо живееме и въобще да се зададем едни въпроси, които могат да ти помогнат индивидуално да намериш път и заедно, като някаква общност, нали, да намерим път напред. Какво мислиш за масово чудо? Трябва да съм напълно честен за масово чудо, това, което гледахме. Поради причината за паникатаката на моята приятелка не можах така да се задълбоча наистина във филма. Бях адски притеснен. И не бих могъл да изкажа някакво конкретно мнение, така задълбочено за този филм. За голямо съжаление. Контражур. Да. Пускаме. Секунда само. Готови ли да вземем сега. Обсъждаме. Дай към. Пишеш ли звук? Да. Добре. Аз сега да ви видя. Какво мислите от това, което видяхте? Да започна. Започвай. Мисля, че само аз и Касиел
сме гледали филма в годината, в която излезе. Така ли? Има ли някой друг? Не. Кой? Не. Гледали сте го друга? Не. Да, мисля, че само аз съм късия. Надявам се също така, че благотворно да имаме и различни позиции, защото моята е малко отрицателна, да кажем. Да. На времето си филмът беше доста авангарден. Сега вече от позицията на времето, 40 години по-късно, аз мога да сравня някои неща в него с Понеделник сутрин на Акташева и Писков. Беше много значим филм, много адмирирахме Иван Павлов на времето и сега от дистанцията на времето тия неща малко ми се губят. Тези хора, които цял живот, персонажите във филма са били чарковите на тази машина, в един момент започват да се износват и започва цялата система да се чупи. И точно това е посланието на филма. И аз пък нищо човешко не видях. Единственият човешки персонаж беше разказвача. Той най-се доближаваше до човека, както аз го разбирам в най-висшата му форма. Всичко друго беше абсолютно първично. Всички други бяха животни, представени по възможно най-грозния начин, каквито нали, сега ни заобикалят навсякъде. Само дето не ги виждаме във Волгите, а само чуваме сирените, когато трябва да изпразнат улицата. И до там. Иначе той беше единствения свеж персонаж и добре, че младежът така ми отвори очите да... Нали, аз не мога да чета много добре. Някой, че не е имал възможност да прави човешкото в себе си. Винаги човек може. Те го нямат в себе си. В смисъл, той е в такъв зародиш, който дори не е проявен. И тези партийни секретари, те доубиват този човешки зародиш. Те дори не му дават той да се прояви. И края беше най-тъмен, защото хубаво човек си казва, ето, нали, ние гледаме нали, нагоре, ама една малка дупка и комина беше толкова висок, че колкото и да гледаш нагоре, спасение няма. Човек може да бъде само когато е индивид. А място като България не дава много възможности за човек да бъде индивид. И във филма го видяхме с нощи. В България първо нищо не се е променило, нищичко. Освен това, че някакви хора чрезмерно забогатяха, а други за сметка на една огромна част, които обедняха. Това са хората, които ходят на работа, връщат се, гледат телевизия, ядат и спят. Това правят. В кварталите няма кина, няма театри. Няма как тези хора да не затъпяват от ден на ден и да не... Всъщност те са маргиналите. Тези хора, които са докарани до такова бейсик съществуване и до такива примитивни инстинкти, които ги ръководят, по този начин живеят ужасно голямо мнозинство от хората днес. Така е, но ти не мислиш, и то точно тези, които са бедни, тези, които са вкарани, нали, в строенето на магистралите, тръбите, моловете. Кой не е беден? Това е същото, това не се е променило по никакъв начин, само дето сега не ти казва, че строиш някакъв светъл социализъм, защото знаеш, че така или че пълниш боговете, нали, на едни хора, които се крадат. Все някой трябва да ги построи тези неща, защото цивилизацията има нужда от тях. Аз намирам голяма връзка между сегашното и предишното време, защото някакси никой не дава достатъчно талант, а някъде между бедрата на нашите колежки работнички, някъде си между интригите, някъде си между предателствата, някъде си между доносничествата, ние строим комин. С малкото заплащане и така липсата на дух
на истинска вяра. И в един момент най-високият комин остава само в патос. Само патос, защото по пътя към най-високия комин всичко се срива. Те строят този проект, който има зададен, това не е нито е техния проект, нито те се питат това нещо има ли смисъл. По-лесно е просто да го изпълняваш, отколкото да си задаваш тия въпроси. По-лесно е да правиш като всички други. Вие ме въведохте в този комин. Според мен, какво означава този символ, понеже в камината се горят дърва. Димът излиза нагоре, мръсното излиза нагоре. И той смята, че колкото по-висок е комина, някакси толкова по-нависоко ще стигне всичките гнусоти ще стигнат догоре. И това е някакъв налудничев... И ще излязат. Да, налудничев последен зов за помощ, бих казал. Защото очевидно това е човек според мен, който, нали, защото социализма, атеизма, нали, липсата на духовност и на вяра, както и сега, нали, нищо не се е променило. Но той смята, че колкото повече дърва изгаря, колкото по-висока комина, все някой ще го чуе отгоре. И ще се увери, че има нещо. Той знае, че няма. И с това стои комин. Нали, така смятам, някакъв такъв полушизофреничен последен зов за помощ. Комина очевидно се очерта като някаква планта във филма. Можете ли да си представите, че един работник, който строи комини, свири на кларинет песента на Соловейк и болен здрав, той е готов да умре, само и само да го построи. За мен това не е див човек. Това в никакъв случай не е див човек. Отношението към съпругата му направи ли ви впечатление? Ето това... Филма отделно можем да говорим за целия филм за отношението към жените. Ироничен момент към, според мен, към този ударник, който строи високите комини, в къщата се държи като някакъв абсолютен идиот, нали, патриархален. Двете неща са свързани, защото в България те и бяха свързани, нали, те идеи за строене на светлия комунизъм и домашния деспотизъм. Да. Това е много необикновено, но нещо, което се е случило тогава през 1981, защото явно, че някой не го е гледал невнимателно, както аз на лаптопа си, за да това нещо въобще да бъде допуснато до екрана, защото то е така взривно, гневно към действителността и към това, което се случва. То така дори е издевателство в някакви моменти. Целият този епизод с ударника на труда, който иска да построи най-големия комин, там има даже някакво издевателство към тази фигура на мъченика на социалистическия труд, която е в други филми, има цели филми посветени на него, нали? И това е правилният герой. А тук това е толкова саркастично, че аз се смях истински от сърце по време на прожекцията. То беше така безумно, въпреки че то съдържа и трагизъм. Сега тази сутрин прочетах, че актьор е починал 3 години по-късно и има нещо смъртническо, нали, в самата роля и той има трагика в този безсмислен глупав инат, нали, ти да си този мъченик на социалистическия труд и това да осмисли живота ти. Бивайки същевременно изключително групи безогледен към близките си, нали, някакъв патриарх, който иска и тях да почини на тази социалистическа идея за строеж. Как можа да ми го причиниш просто? Така, ще те убия. Спах 3 пъти на този филм. 3 пъти. Маля час и половина толкова загубено време. Аз съм известна за това, че не харесвам българско кино. Константин Павлов е сценарист на филма. Трябва да тръгнем, всъщност. Може би. Оттам, да. Защо спа? Защо те приспа?
Не знам какъв е този поетизъм, този сценарист какъв е, къде са го намерили въобще. Смисъл... Метафори всичко това. Да, хубаво метафори, нали, обаче всичко е толкова непрекалено, нали, голяма еклектика. И въобще, какъв е толкова мин, за който всички се хванахте, аз не знам. Аз единственото смисъл, това, което на мен ми беше интересно като конструкция, леле го съм и така много мраз да говоря пред толкова хора, беше тази библейската сцена и тя не беше една, тя беше 3 пъти. В началото снимаха ги май камерата, къде беше? Отгоре, нали беше отгоре? И топоса беше вода и земя, в смисъл тези 2 архетипа. Втория път вече при посредата на разпада. Камерата къде беше високо и беше вода. В смисъл водата, която отмива. И третия път вече беше едни багери. Племето, нали, е разпиляно и като на лунни пейзажи. И те бяха малки. Всичката тая пиета, която вие видяхте, мен ме приспа. Заглавието на филма е крайно саркастично, защото алюзията с ходенето на Исус Христос по водата, един човек я го е направил, я не го е направил, аз не знам дали и той е човек, знам, че е еврейче, но дали е човек не знам, но това е един, другите потънаха. В наше време се оказва, че с много бла-бла-бла ние можем да си повярваме, че случваме чудо, а всъщност потъваме. А този, който потъва, е единствения, който мисли. И който се съпротивлява и върви срещу течението. Така че масово чудо няма, не. Това е ирония. Проблема за мен е, че хората не си задават не са критични към себе си и не са изискващи към живота си. Много лесно са готови да се впуснат по улеите, които им се предлагат. И ако трябва да направя връзка с филма, който гледахме, в това отношение ние нищо не може да променим. Улеите, които ни се предлагат, са други, но ние се впускаме със същото със същия, без да си задаваме въпроси, със същото желание сме готови да повтаряме живота на другите, на мравките, които в филма на Павлов са ти показани отгоре. Младите, които не са живели в това време или са били много малки. Аз съм единствения. Съвсем агънца си ти. Аз не бих казал, че не е общо човешки филм. Даже без да разбирам ситуацията, която е била тогава, ме засяга. Искам да прочита едно стихотворение, свързано с филма. По канала не минава душ и няма истински порой от дъжд. Не намерих средството да се напълня, защото няма кой да ми каже кое е чудо. Аз съм си чудо, ама на.
Не вярвам. И тъй както снежният човек очаквам моето слънце да изгрее, че да се върна на небето и после пак от облака да падна, пак на земята. Бос и честен. След 2 седмици почват изпитите. Редно е, когато човек се разделя с нещо, да бъде искрен. Това ме е да бъда нежен. А ми е нежно на душата. Аз ли не мога да бъда нежен? Ето. Глобозят вече претварените камиони. Бързат празни зилове в обратен курс. Клаксони с морзов такт. Ритъм на амортисьори. Песен на облегчени ресори. Хранове захапват. Като сам Бернарски песове детайлите. Внимателно. Грилото на глухащи булдозери. Извайват ями за метални жълъди. И прозантяват кордите на грациозните лебедки. Пламъчетата на оксиженистките. Светулки през май и декември. Светват и гаснат. Ритмически. И всички тия движения. Светлини. Цветове. Сами по себе си точни. Уравновесени. А гледани в дълбочина ще предадат едно на друго личната си багра и в резултат ще се получи едно шеметно, надсетивно. Щях да кажа красота. Но ме е срам, затова казвам бързина. Ами тия корпуси, недостроени, с ноги на възмъжаващи гиганти, юноши, а в далечината арматура. Арматурата на охладителните кули, изнежена от разстоянието, без усилие на оптиката и въображението. Изведнъж превръща охладителните кули в сребърни, инхрустирани чаши, обърнати наопаки. Ето го и слънцето. Пролазва в плетеницата от сложните конструкции, същински паяк. Червен. От изпитата кръв. Глед ти оксиженистките. Трогателните светулки. Уловени в пайжината. Стоп, това не върви. Спаяците, това са светулките. Слънцето. По-добре да го сравня с реактора, с енергийното слънце, с енергийното сърце на станцията. Равно по мощ и полезност. Аз ли не мога да бъда нежен? Аз ли не мога да бъда нежен? Това момче във филма
изпитва огромна яснота, че точно след 5 години ще бъде като останалите заобикалящи герои, срещу които той сега се съпротивлява. И аз дори не мога да кажа, че това е мъдрост, а просто интуиция, усет, че ти си бита карта вече. Че няма как в ето тази среда да живееш и да не станеш като тях някога, въпреки съпротивата. Създателите на този филм направиха една много разкошна планта, че киното е хем изкуство, хем един страхотен документ, но зависи от прочита на тези документи, които оставят. Излиза, че ние сме вървели в кръг. Сме стигнали пак на същото място, откъдето сме тръгнали. 1989 година беше голям полет на духа, хората вярваха, хората се радваха, мятаха, че свободата вече е дошла, че ние ще направим велики неща, но всъщност много хора умряха. Умряха от отчаяние, от мизерия, мои приятели, т.е. сериозни интелектуалци, певци, музиканти, режисьори, кинорежисьори, умряха в мизерия. Аз не можех нищо да направя. Масово чудо, снощния филм, който гледахме, определено беше изключително интересен филм, авангарден за времето си, със сигурност, но как се първоначално останах леко бъркан от филма, остана едно такова чувство за недоизказаност, след което столовете.
оставим лампичка. Този гараж не е събрал любовта към киното, любовта към изкуството. Тази съпричастност, идеята да бъдеш с други хора, които обичат същото, което и ти. Идеята, че можеш спокойно да изкараш няколко часа от живота си с хора, с които ти можеш да коментираш, можеш да дискутираш, да обсъждаш. Това те обогатява. Поне по мое лично мнение обогатявате, давате тези положителни емоции, които са толкова важни. Те са важни всъщност емоциите. Ами гаражното кино е едно много специално място, защото просто има една такава, да се каже, неповторима атмосфера, която не може да бъде репликирана другаде, защото има автентичност. Може би сме някакъв част от цялостната контракултура, ако може да съществува нещо контракултурно през 21 век. Започнах да преоткривам, нали, кино, което е примерно от бившия Съветски съюз, ОНД, кино от Армения имаше, от Израел имаше. Не знам африканско кино дали гледахме, мисля, че не сме все още. Има време, да. Гаража е едно много хубаво място. Всъщност това е мястото, където наистина се чувствам прекрасно. И то заради хората, които идват тук. Заради това, че можем да гледаме едни смислени неща, да говорим за смислени неща, дори и да не сме на едно мнение, да... Интересното е, че не изпадаме в някакви диви спорове и конфликти, а точно обратното. Харесваме си мненията, дори и да са противоположни на нашите. И това адски много ме радва. Гаража не сегрегира хората по никакъв начин. Всякакви хора, които обичат киното, идват в гаражи и това прави съществуването на гаража страшно интересно, защото всеки филм като прожекция е нещо хубаво, но по-интересното и по-хубавото са разговорите за кино, които се случват преди и след всяка прожекция и точно тези хора правят тези разговори крайно любопитни. Това е на място, което ме караше да избягам от понякога, когато реалността за мен е прекалено грозна, прекалено сива. Това беше на място, което аз намирах утеха и красота. Намирах цветове, намерих и приятели, където се случваше нещо невероятно. Където просто в един град, който на моменти е страшно студен, страшно сив, аз намирах своята утеха в гаража. Всеки човек е социален, социално животно, тъй че и аз имам такива желания понякога, но много трудно намирам такива места. И този клуб определено е едно от тези места и ми харесва. Въпреки неудобните столове и малкото пространство. Cinema Garage за мен лично представлява втори дом. Това за мен е място, където аз се чувствам, меко казвам, удовлетворен. Просто това ми изпълва с такава енергия, която е неописуема. И просто самите хора прекрасни, умни, възпитани. Пак казвам, за мен това е просто втори дом. Ами аз съм щастлива, че съществувате и че аз съм част от вас. От това, че идваме тук и си правим едни малки големи празници, че си говорим за кино, че гледаме хубави филми, че се смеем, че се шегувам. Това е изключително ценно. Това са едни щастливи моменти в моя живот, които аз много ценя. Надявам се никой от тълпата да не го види, въпреки че се намира на улицата. Но ако това стане, може би ще каже, някакви луди са се събрали да правят нещо или ще смятат, че сме някаква секта. Доведох тук една приятелка и тя беше много учудена, че аз пътувам на другия край на София в събота или в неделя и губа по 2-3 часа, за да дойда и няколко пъти ми се е налагало да си хода и пеша, защото не съм имала пари за такси. От тук идвам тук с ниски обувки за всеки случай.
Единствената ми оттеха в един момент беше аз да гледам кино и аз да идвам да си видя хората, с които ми е приятно да си обсъждам това кино в гаража. Имаше момент, като аз живеех за да гледам кино и живеех за да бъда да идвам до гаража. Защото гаража беше на място, където мога да видя различни хора с различни гледни точки за един филм, хора, които могат да ми покажат нови режисьори, нови филми, където аз мога да се обогатявам и да имам смисъл в живота ми, това да ме крепи. В гаража аз чувствам красота. И мисля, че да, в някакъв момент ние тук се събираме като общност, такава каквато не можем да намерим и да се спасим навън. Ето на мен. Ще се само да не трасеш през главата, че съм планирам своя Раз, два, три. Аз не мога да бъда нежен! Още веднъж. Аз не мога да бъда нежен! Трети път. Аз не мога да бъда нежен! Да прибираме осветлението.